Шкода Октавия VRS Nardo Grey седан, много ред. Колата ни е 2017 година, двойка дизел, 185 коня. На 220 000 км реални. Оставяме VIN номер за проверка в сервис. Вътре имаме карбон пакет с амбиентно осветление, музика Кантон, най-ягата газария Панорама, Рекаро салон с червения конец, DSG скорост кутия, няколко режима на управление, подгръв на седалки, навигация, мултифункционален волан, автопилот, Parktronic, Challenge, версия VRS. Както казах, Nardo Grey, имаме лип спойлери, оригинална джанта, 18-ка с чисто нови гуми. Колата е със спортно окачване, чип тунинг, спортен филтър и след всички тия подобрения имаме и валиден технически преглед от Германия. Сигурно вече сте разбрали къде са най-хубавите и най-евтините автомобили. Е тук при нас автокъща G-Auto. Също така и най-добрия лизинг е пак при нас. Цената на колата е 15 000 евро, но може да се вземе и на лизинг срещу 30%, това са 4500 евро. Спри да гледаш, започни да караш.